Мекса, ще ти го тура. Иване, знам, че в една путка са трепежа, майка ти гейба, да ти го тура в гърлото, да ти го тура. Да ти го дам на фиганка в майка му, в устата. Лейба устата да лейба майка да гейба, синска лейба, помняника лейба я. Иване, Иван бахну ли си? Ще го сложа на братите във всички в гърлото, майка ти ще пътегърото ли? В нелезилото гърло е! Майка ти гейба. Мекса, ще ти го тура в устата, ще го тура на братите в нелезилото мрело, където Иване, знам, че искаш мой салам, ама фиданка винаги иде мой салам в устата с майка му. Пастичке, не знам, че искаш мой салам, пастичке, я да си дам моята пастичка, да си дам тура. Майка ти де в устата, да е бая. Иване, знам, че майка ти иска салама да си го дам в устата. Иване, си кейм, се на бабана си кейм, сурален си кейм. Си кейм, ама чак се дили си кейм, се нулеви си кейм, се. Алей, педарас донен. За една путка се режи, педал донен. За една путка се режи, майка ти герба. Тая фиданка се чука там от всичките тамне. Фиданка, каза, че ти ги без фиданка, това се е бала педал. Лично ти ми каза, че си е бал фиданка на педал донен. Бал се фиданка, искаш да те кажа, тя ми къде. Отзад се е бала педарас донен. Мърчен, циганин, грозен. Но те ти иска да дават момичеве, майка ти е в сурфит. Пенсионерка да си го турна в грозната пуста. Да ти го сложа в нелезливото на майка, в нелезливото гърло да го сложа в педал, да ти го сложа в устата измамника, всички нашите родини, да ти го дадат на децата в устата на върши. Ananı babanı sikeceğim bari. Ölmüşlük aslında üstüne boşanacağım. Sen dizini gökten patlatacağım ananı babanı sikeyim. Sen gel fidan korupsu köpek. Ölmüşlüğü sikeyim seni ananı babanın kardeşini. Cinsini kökünün de ağzına boşanayım. Ölmüşlüğünüzü sikeyim. Nesiniz? Arttırayım ağzınıza sizin ölmüşünüzün kağıtına boşanayım ya. Meret köpekler sizi ölünüzü siktim meretleri ya. İbaret seni gibi boşanacağım o yamuk gözleri arttıracağım ölünün kağıtına. Sikeceğim o ölü gözleri sikeceğim. Gel senin kafanı senin ölünü sikeyim. Arttırayım ananın babanın ağzına gelmişini geçmişini boşanayım. Иване, аз не съм за една потесежа, гейсмата пердъвки. Обичаш майка ти гейба, мършава гейба. В отминалото ли ти го сложа? На поколенията ли ти го сложа? На най-малкото братче ли ти го ръгам пред брат ти Фиданке? Кажи на майка ти, понар курва майка ти. Не да ме еде турища, да ме еде цяла там. Ще го тура на майка в мерзилото гърло ще го сложа. И на баща ти между краката да го сложа. Кажи на баща ти дека на пастичка път. Иван иска да ебе пастичка, ли ще ми каза, че е ебал от държава. Туко, мършо. Стоял там 10 дни ебал там, а муча такова неща да то. Педал курва, си курва ма. Иван та ебал, ма майка ти геба червон да еба. Да го курва майка ти на брат ти, на цялото семейство Фиданка да го сложа. Ananı babanı sikeyim bana köpek. Ölgünsün. Sikerim seni neyse en kıymetlini sikerim seni. Ben sikeyim Fidanka sen gel başka bir de karşıdan nasıl sikeyim onu video anlatmam köpek. Senin ölmüşünün altına sikeyim. Artıracağım ananın babanın ağzına senin ölü köpek. Her ufak kardeşini sikeyim de patlatır. Sana söyleyeyim ben ölmüşünü sikeyim seni. Bu bir şey değil sana. Daha başka acam sana, video acam sana, video atmayacağım, her şeyi acam sana. Ölçe rezili acam sana. Иване, знам, че искаш мой салам, брат. Знам, че искаш майка ти, ама да го тура на майка между очите, брат. Майка ти е много грозна, педал донен, нещастник. Знам, че майка ти иска мой салам, Фиданке. Фиданке, знам, че пастичка иска кур да еде. Иска Иван да еде сестрата, ма лично каза перемени. Да, така е. Лично каза Иван да клярам да ти възпонайно. Иван иска да ебе сестрата и иска да ебе сестрата си така. Това вика тя направи тази разделя, вика да ебе сестрата, ма курва мършо! Ananı babanı Ivane, sikeceğim senin en kıymetlini. Fidanka sen gene kız kardeşini istiyor, sikmez sen gene vaktin olarak kaç. Gel sikişelim ikimiz İvan gene yesin ol. Gece sabah ne zaman istiyor o zaman sikişelim İvan gene yesin onlar. Ağlasın da orada boynuz köpek şeyler, sikeyim ölmüşsün seni. Ananı babanı en kıymetlini sikeyim sana. Patatrayın kız kardeşini sikeyim de ölmüşsünü sikeyim sen atrayım ananı babanın ağzına. Ben sikeceğim Fidanka sen gene yesin onlar, bokluk köpek. Фиданке, искаш мой салам да ти дам, ама няма курва мъстьо. Устата е пашка пърша от салама, майка ти такава мърша станал.
да го забия на майките, в очите да го забия, да го забия на майките, на поколението, на брати, най-милото брати, ти бъ сестрата ли ти бъда, ма гледаш как ти бъда, брати, сестра ти, майки, да не ревеш там, да бъдеш с близници, да бъдеш да ревеш, да готова на баща ти, да го сложа на майки в нежделото гърна, путко, да ти бъ по цялото семейство, ма виданки да и бъй Марто дете в едно